Някой помни ли тази звезда? Вече май отива към звезда в филмите за възрастни. А как и се радваха само... Нещо свежо, хубаво, красиво, позитивно, да се радваме. Исторически успех за България. Гордостта на България. Да не забравя и почетен гражданин на Варна. Почетен гражданин на София. Удостоена с държавни почести. Ти вече си част от европейската политика. Дегенератите и демократите в Столичния общински съвет все още не са направили почетен гражданин на София поръчик Димитър Списаревски. Пилотът загинал в битка за София, за да защити от варварските англоамерикански бомбардировки. Те направиха почетен гражданин това примаче, която подскача по гащи. Но не почетоха героя, който като жива торпила сам се вряза с изтребителя си в американски бомбардировач, само и само да спре пускането на бомби над града. Направиха почетен гражданин това създание, което не се свени да пее по гей паради пред деца в подобен вид. Как сте? Но демократичните плазмодии не направиха почетен гражданин нито един от летците от българските орли, паднали в неравния бой за защита на София. Почетен гражданин на София е човек, казал мъдрата мисъл. Бангаранга на всички! Но не е почетен гражданин човекът, казал: ще се блъснеш и ще свалиш поне един бомбардировач, но няма да му дадеш да мине на тая свещена земя и да я поръси с бомби. И не само е казал, а изпълнил думата си. Коя е Дара, няма да коментирам. Американците имат една мъдра поговорка. Човек е това, което прави, а всичко останало са празни приказки. Кой обаче е Димитър Списаревски? Роден в Добрич 1916 година, той е кръстен на чичо си, който пък бил убит от сърбите в Междусъюзническата война. Чичо му отишъл като парламентьор в сръбския лагер и бил подло убит. Родният Добрич пък бил окупиран от румънците. И така Димитър Списаревски с родителите си се премества в София. Израсъл и възпитан като пламенен патриот. Става офицер от българската армия. Във времената на бурни световни катаклизми и чужди влияния, той си остава само българин. Негови са думите: не искам в моята рота да се говори за разни Хитлер, Сталин, Чърчил, Рузвелт, Мусолини. Вие сте преди всичко български войници. И нашата единствена идея трябва да бъде България. Същият Списаревски участва в хайките за залавяне на съветските агенти, наречени по-късно от комунистическата пропаганда партизани. Също така той разбива и мутрата на германски офицер, и то в Германия, само защото германецът си позволил неуважителен тон към България. Същия този голям българин Димитър Списаревски излита в бой за защита на София на 20 декември 1943 година. Обстрелва яростно американските бомбардировачи, а когато му свършат боеприпасите, с пълно съзнание насочва се и се врязва като таран в най-големия американски бомбардировач. Вечна слава на героите!